Содом и Гомора. Два града, лъскави отвън, но изгнили отвътре. Грехът кипеше по улиците. Насилие, разврат, гордост. Никой не търсеше Бога. Никой не се разкаиваше. Бог каза: викът срещу тези градове достигна до мен. Ще сляза и ще видя. И ако е така, ще ги унищожа. Авраам го моли: Господи, ако има дори 10 праведни там, Бог го обеща: ако има 10, ще ги пощадя. Но нямаше. Бог изпрати двама ангели. Те отидоха при Лот, единственият, който още търсеше правдата. Лот ги прие у дома си, но мъжете от града не обиколиха къщата му. Изведи ги, искаме ги, викаха те, готови на насилие, заслепени от греха. Ангелите казаха на Лот: вземи жена си, дъщерите си, бързо, утре ще падне огън. Но Лот се бавеше и Бог се смили. Ангелите го хванаха за ръка и буквално го изведоха от града. Последно предупреждение: не поглеждайте назад, само напред. И тогава небето се отвори. Огън, жупел, камъни като метеори. Содом и Гомора горяха в Божия съд. Но жената на Лот не издържа. Обърна се. Само един поглед към изгубения свят. И в същия миг тя се вкаменява. Превръща се в стълб от сол. Бог не се бави завинаги. Той предупреждава, но идва ден на огън. Не се обръщай назад към стария си живот. Някои гледат с носталгия към греха и остават в него завинаги. Бягай от това, което Бог ще съди. Не тъгувай по онова, което Бог иска да разруши. Понякога най-голямата вяра е да вървиш напред, без да се обръщаш.